На 25 май с бюлетина номер, кой ще гласуваме? Номер? Шарски! Нищо не чух. Номер? Шарски! Точно така, бюлетина номер 18. ГЕРБ е единствената българска партия, чийто глас се чува и в чужбина. Лидерите на най-големите държави на континента доказват за това. Доказателство за това е и работата на депутатите в ГЕРБ, които са в Европейския парламент. Ето само част от нещата, които свършиха през последните години. Моля видео. С помощта на Владимир Вучев, България получи и ще продължи да получава достойна финансова компенсация за затворените блокове на АЕЦ Козлодуй. Андрей Ковачев бе човекът, защитил интересите на българите в Македония, Украина, Молдова и Сърбия в процеса на разширяване на Съюза. Той отстояваше и правата на пациентите, въпреки ограничените правомощия на европейските институции в тази област. Моника Панайотова работи активно и за преодоляване на младежката безработица и развиване на доброволчеството. Преслав Борисов концентрира усилията си върху повишаване безопасността на пътя. Освен това, той защити правата на превозвачите, работещи между Европейския съюз и Турция. Освен подкрепа на пчеларите, Мария Габриел работи в Европарламента и за животновъдите, тютюнопроизводителите, зеленчукопроизводителите и овощарите. Тя вложи сили в преодоляване на проблема с насилието върху жени. Вие им повярвахте и те не ви подведоха. Затова е време отново да подкрепим листата на ГЕРБ. България няма време за губене. Няма време за губене, но и Враца няма време за губене. Затова ще поканя на сцената още една от силните кандидатури на ГЕРБ. Тя е възпитаник на Американският университет Джон Кабот в Рим. Тя е специализирала в Харвард. Тя говори английски, италиански и френски. В момента тя е старши политически сътрудник в Европейския парламент. Моля, вижте коя е тя. Аз съм Ева Паунова, кандидат за евродепутат на ГЕРБ. Нека посрещнем очарователната Ева Паунова! Аплодисменти! А сега на вашето внимание искам да кажа и няколко думи за един човек от ГЕРБ, който направи много за България в Европа. Вижте кой е той. Аз съм Владимир Уручев, кандидат за евродепутат от ГЕРБ. Бурни аплодисменти за Владимир Уручев! Сега искам да чуя силно от вас победа! Победа! Всички! Победа! Хора за мената! Победа! Победа! Добре, добре, правете. Продължаваме. Следващият специален гост е доктор на природните науки на университета Саарланд в Германия. Той е ръководител на българската делегация в групата на Европейската народна партия. Той е сред най-активните български евродепутати. Вижте кой е той. Аз съм Андрей Ковачев. Аплодисменти за доктор Андрей Ковачев! Бурни, бурни аплодисменти, не ви чувам! Браво, знамената високо горе! Уважаеми дами и господа, над 23 000 души, повтарям, 23 000 души от Враца подкрепиха ГЕРБ на изборите преди година, за което сме ви искрено благодарни и задължени. Надяваме се тази година да постигнем още по-добри резултати. Това не са просто бездушни гласове, това са човешки истории, желания и въпроси. Кандидатите на ГЕРБ не се притесняват да слушат гражданите и да взимат отношение по важните за тях теми. Ева Паунова, Андрей Ковачев и господин Уручев приеха предизвикателството да отговорят на някои от въпросите, които записа камерата. Моля видео. Добър вечер, Враца! Здравейте! Здравейте, приятели! Вие сте приятелите на Европа, приятелите на ГЕРБ, приятелите на България. Тук сте, за да подкрепите ГЕРБ, но и България, и Европа, защото вие сте за просперираща България. За България, където младите хора остават да живеят и избират България. Като млад човек, но представител на една малка част от листата, която е много добре балансирана между мъдростта и новаторството. Взимам предизвикателството да отговоря на Венко. Той може би е тук сред нас.
на твоя въпрос, Венко, това е главният ни приоритет. Как младите хора да останат по родните си места, да се върнат в родината си. Европа предлага редица политики. ГЕРБ го доказа за 3 години и половина успешен мандат, че могат политиките да бъдат реализирани и в малките населени места. Да, трудно е, но всички ни боли, когато младите са извън България. Всички искаме те да бъдат тук сред нас, да споделяме хубавите моменти, моментите, когато България просперира. Ние ще работим за такава България. В Европарламента нашия отбор, отборът на професионалистите, на хората, доказали се в Брюксел с познати лица, ще работят и ще защитават позицията на всички млади хора и на всички българи. За това да има работеща икономика, която да осигурява работните места, от които младите хора имат нужда, от които всички ние имаме нужда. И така силно желаем. Убедена съм, че можем да го направим. Ние вярваме във вас, защото Европа започва от всеки един от вас. И вие трябва да повярвате в Европа. Пътят на България минава само през Европа. Благодаря ви. За силна, обединена Европа и просперстиращи региони. Благодаря. Първият аплодисмент и за Ева Пълнова. Сега моля за вашето внимание за господин Ковачев. Здравейте, приятели! Здравейте, граждани на европейския град Враца! Първо се радвам, че съм сред вас и това, което чуваме, виждаме от нашите обиколки, въпросите, които ни задават, наистина са едни и същи. Фактически и трите въпроса, които днеска чухме, са горе-долу в така една и съща посока. Какво може Европа да направи, да ни помогне, за да наваксаме нашето изоставане? Мисля, че всички от вас разбират и виждат от историческа гледна точка защо сме изостанали и защо особено северо-западния регион на нашата родина е един наистина от най-изостаналите, ако не и най-изостаналия в Европейския съюз. Това трябва да се промени и може да се промени с европейската солидарност. Всички български общини чакат или активно работят кметовете, местната власт да напишат проекти по оперативните програми, по европейските фондове, за да могат да допълнят своят бюджет, който е абсолютно недостатъчен от националния бюджет и да могат да инвестират в инфраструктура, в околна среда, водни цикли, в подпомагане на малкия и средния бизнес и правене на такъв бизнес климат, който да докара инвеститорите тук. Ако дойдат политици и ви обещаят, гласувайте за нас, защото ще направим заплатите хиляди левове или ще дигнем пенсиите, те чисто и просто ви лъжат. Не политиците дигат заплати и пенсии. Не политиците правят работните места, а бизнеса, икономиката, увеличаващия се брутен вътрешен продукт, те са тези, които се генерират растеж. Затова и политиците са задължени да направят такива условия, за да може икономиката да върви. Да има прозрачност, да има добра инфраструктура, да има върховенство на закона, да има справедливост, да има справедлив съд, да има предсказуемост. И това е, което ГЕРБ се стреми да гарантира. ГЕРБ направи в управлението на господин Борисов 3 години и половина много за българските региони, но не е достатъчно. Това е, че не е достатъчно. 3 години и половина не са достатъчно време, а България няма време за губене. Затова и ви призоваваме, вие, вашите приятели, вашите семейства, на 25-ти гласувайте с номер 18 в бюлетината, за да можем на тези европейски избори да имаме не само победа, но сериозна победа и да може да предизвикаме предсрочни парламентарни избори. Това безвремие, това връщане назад, което се случи от една година насам, да се преустанови и България да бъде наистина равноправен член на Европейския съюз, да има инвестиции във всички региони, особено в северо-западния регион на България и да наваксаме нашето изоставане. Това, което като евродепутати може да направиме и ще направиме, тези, които бъдат избрани от вас, от нашите работодатели, защото българските граждани са работодатели и на правителството, и на българските депутати, и на депутатите в Европейския парламент, и на кметовете, и на общинските съветници. Вие сте тези, които определят и затова е толкова важно, кой да управлява и България, и общината, и Народното събрание, и правителството. Затова е толкова важно 25-ти
да гласувате, а не да се оставите по хора, които казват, е, тези избори не са важни, няма никакво значение кой ще отиде там. И по този начин оставате обаче твърдите електорати, тези контролирани вотове, да не кажа и по-тежката дума, тези купени така, гласове, да определят и бъдещето на младите хора в България. Това не искам да бъде допуснато, това не трябва да го допуснеме. Във всяко семейство има млад човек, който е напуснал или България, или търси щастието някъде другаде. Нека да се опитаме това щастие да бъде намерено тук, и във Враца, и в северо-западния регион на България, и в нашата родина. На 25-ти с номер 18 в бюлетината. Благодаря ви и да сме живи и здрави всички за една просперираща и сигурна България. Бурни аплодисменти за Андрей Ковачев! Сега моля за вашето внимание за Владимир Уручев. Заповядайте. Здравейте, приятели от Враца. Третия въпрос беше свързан с северо-западна България. И най-искрено ми се ще в най-скоро време такова говорене, такова определение за този прекрасен регион да бъде забравено. Само преди година, по време на правителството на господин Бойко Борисов, бяха положени титанически усилия в северо-западния регион, в Видин, да се случи един мост. И той се случи. Но какво от това? Дойде нова власт, нещата около моста замръзнаха, пътя, който трябваше да съедини северо-западна България с центъра на България, както автомобилен, така и железопътен, също замръзна. Трябва нов импулс. Трябва нов импулс, такъв какъвто го даваше ГЕРБ. Не може сега да идват и да ни говорят какво ще направят за северо-западна България, когато нищо не правят. Не само това, забавят я, подтапят я. Затова няма да говоря за европейски избори, европейски цели, европейските пари ги има, програмите ги има. Само че някой трябва да ги договори, някой трябва да сключи договор. Този някой е управляващите в България. Те не го правят. Затова тази година сигурно ще е нулева. Може и до година да е нулева. Няма да има европейски програми. Всичките помощи, които ги имаше за безработни. Става въпрос за временната заетост. Са прекратени и в момента 10, 20, 50 пъти са по-малко наетите с европейски пари. Може би ще бъдат прекратени въобще. Затова искам да ви призова на 25 май хората, които милеете за този регион, който живеете тук, носите всичките тежести, искате от все сърце да се измъкнем от мизерията, искаме доходи, искаме европейско бъдеще, нека го направим на 25 май. На 25 май с номер 18 в бюлетината. Няма да е толкова трудно. Няма да е толкова трудно за нас, които сме излезли на площада днес. Но ние трябва да направим така, че тези, които ще гласуват на 25 май, да са много, колкото може повече, до последния човек, който може да гласува. Защото наистина ни трябва победа. Такава, която да позволи още тази есен да има нови избори, национални избори. Още тази есен да се започне политиката за ръст, политиката за възстановяване на значимостта на този регион.
нека на 25 май излезем, гласуваме номер 18 в бюлетината. Който гласува с този номер, гласува за победата, гласува за победителите. Благодарим господин Ручев. Той каза една хубава дума. Победа! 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 Силно! Победа! Победа! Точно така искам знамената, още по-силно да ги развявате. Благодаря господин Ручев. Още един път бурни аплодисменти за кандидатите на ГЕРБ. Бурни аплодисменти. Благодаря ви много. Датата 25 май наистина е изключително важна не само за Европа, но и за бъдещето на страната ни. Защо България няма време за губене и защо е важно да изберем номер... 18. Точно така, номер 18 в бюлетината, ще ни каже заместник-председателят на ГЕРБ и председател на националния предизборен щаб. Господин Цветан Цветанов! Победа! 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 Скъпи приятели, първо искам да ви благодаря, че днес сте тук. Искам да благодаря на всички структури в област Враца. Искам да ви благодаря за тази подкрепа, която ще получи листата на политическа партия ГЕРБ на 25-ти с номер 18. Но всеки един от нас, който е тук, и всеки един, който ще гласува на 25-ти, трябва да направи равносметка на това, което се случи през последната година. Защото знаете, че 11 май 2013 година беше опорочен изборния процес с манипулациите и внушенията, които бяха направени. Това доведе до невъзможност да имаме втори управленски мандат, но да спечелим парламентарните избори, за което ви благодаря. Но, скъпи приятели, Враца направи нещо, което смятам, че всички ние трябва да го коригираме на предстоящия вод. Защото в 25 годишната история след демокрацията, нека да си припомним кога ДПС е имало депутат от Врачанския регион. Защо го допуснахте? Защото не бяхме активни в изборния процес. Защото манипулациите и внушенията, които бяха направени на 11 май, дадоха възможност зад кулисието днес да управлява страната ни. Само да припомня някои цифри, защото сега разговарях и с Тотю Младенов, който е тук, и мога да ви кажа, че в 3-годишният управленски мандат на ГЕРБ имаше назначени 100 000 по време на заетост. А в момента сегашното правителство за една година има назначени само 15 000. Това, което тук за Врачанския регион беше направено, имаше възможност да бъдат назначени около 6 000 по време на заетост. Това бяха средства от Европейския съюз. Сега в момента те са не повече от 1000-1500. Всеки един трябва да си направи равносметка за това дали не губим от днешното управление, от сегашното статукво и дали не се отдалечаваме от тази европейска перспектива и тази възможност да ползваме европейската солидарност. За това България няма време за губен. За това всички над 18 трябва да гласуват с номер 18. Защото силната партия ГЕРБ и силният глас в Европа може да дойде от всички нас, когато упражниме най-ценното в демокрацията, конституционното право да гласуваме. Скъпи приятели, вие сте свидетели на това, което се случи 2013 година. Имаше партии, които нямаха своите структури, нямаха своя политически живот, но вложиха много финансов ресурс в изборния процес. А това означава, че те опорочиха изборите и ние трябва да противодействаме на това по един много важен и много силен начин. Това е високата избирателна активност. Защото когато има над 60% избирателна активност,
Това означава, че ДПС няма да има депутат в Европейския парламент. Това означава, че БСП ще имат по-малко евродепутати, отколкото до сега. Но това означава, че ГЕРБ ще има 8 евродепутати и ще бъде силният глас в Европа и ще можем действително да върнем страната ни в правилния път, а това е Европа, силна, обединена с прозрачно управление. Скъпи приятели, не пропускайте 25-ти. Убедете всеки един от вас, който е до вас, ваш близък, приятел, познат. Защото действително България се нуждае от промяна. България няма време за губене. Нека на 25-ти с номер 18 да бъдем първата политическа сила и да предизвикаме предсрочни парламентарни избори. Това може да го направим всички заедно. Това можем да го направим само когато имаме активна роля в изборния процес. И понеже си видях с хора, които ежегодно покоряваме околчица. Скъпи приятели, всички, които сте тук, нека заедно на 2 юни да се качим, както сме го правили традиционно всяка година през последните 7 години. Благодаря ви, че сте тук, благодаря ви, че сте сме заедно и нека да си пожелаем убедителна победа, защото това е най-добрият отбор. Това са най-добрите евродепутати, които ще бъдат в Европейския парламент. И те ще защитават интересите на България. Благодаря ви! Победа! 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 Точно така! Право, право! Много страна, че сте тук! Ваца, България няма време за губане. Затова гласувайте на 25 май с номер... Номер... Точно така! Изправете се срещу политическото статукво, безпринципните договорки и липсата на прозрачност. Направете първата крачка, която може да промени качеството на живот на всички ни. Гласувайте за кандидатите на ГЕРБ, за да продължим да променим страната. Това беше от мен. Благодаря ви, че бяхте тук. Приятна вечер на всички. И пак ви казвам, не забравяйте, 25 май, бюлетина номер 18. Приятна вечер на всички, врата. Аз съм Драгомир и избирам Европа. Аз съм Диляна и избирам Европа. Аз съм Хаджи Игнат и избирам Европа. Аз съм Василина и избирам Европа. Купуването и продаването на гласове е престъпление.